Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем как да си вържите гривна, която е нанизана на ластик. Ето ги видовете ластици като начало. Това е силиконов ластик, кръгъл силиконов, прозрачен ластик. Различни размери са, както можете да видите. И плосък силиконов ластик също така. И разбира се, текстилен ластик. Той е различни цветове. Ето го кръглия силиконов ластик. Може да видите отблизо каква е разликата с плоския силиконов ластик. И сега вече ще ви покажем как да вържете своята гривна. Първо, кръглия силиконов ластик. Предварително сме нанизали тези кристалчета на кръгъл прозрачен ластик. Хващаме двата края заедно, нагласяме толкова стегнато, колкото обичаме да е самата гривна и връзваме заедно. Ето вижте, двата края заедно. Дърпаме така хубаво, за да се стегне. И режем с ножичката на около 2 мм разстояние. И сега лекичко с запалката, съвсем леко и внимателно, стопяваме накрая краечетата, така че да залепнат един за друг. Внимателно, за да не изгорим възела и пръстчетата. Ето така. Леко придърпваме. Ако успеем, може да скрием възела вътре в едно от манистата, зависи от отвора на самите маниста. Ако не, той е прозрачен, така че мисля, че пак става красиво. И сега как да вържем плоския силиконов ластик. Него винаги нанизваме двойно. Ето както сме показали тук. От едната страна се получава като хълкичка. Там където сме нанизали. Хващаме пак, нагласяме нашата стегнатост, която харесваме. Връзваме пак заедно един общ възел, като нещо като хълкичка се получава при връзването. Ето пак стягаме хубаво. Пак режем с ножичката на около 2 мм разстояние. Тук няма нужда да стопяваме, понеже е вързано достатъчно стегнато и здраво. И ако можем, дърпаме възелчето вътре в манистата. Получава се малък възел на този вид ластик специално. Ето тук успяхме да го скрием. Може наистина да слагате топче с по-голям отвор, там където ще ви е възела, за да ви е по-лесно да го скриете. И ето е гривната от естествен камък с този ластик. И последно един малък трик, за да получите наистина малък възел накрая. Показваме го с текстилния ластик, но може да стане и на другите ластици, разбира се. Там където се е образувала хълкичката, слагате ето така, промушвате ластика. Единия край само на ластика да мине. Пак нагласяте стегнатост, колкото вие предпочитате. Ето така нагласите, както да не е прекалено стегнато на ръката ви после. След като сте нагласили, хващате пак двата края заедно през тази хълкичка. Стягате хубаво. Ето вижте, става един малък възел. Хубаво стягате. Пак режете с ножичката. Тук на текстилния няма нужда да стопявате. И ако можете, на дървени топчета повечето пъти става те с по-голям отвор, може да скриете възелчето. Тук не успява, понеже отворите са по-малки. И вече готовите гривнички. Ето с цветни пластмасови топчета, камъните и кристалчетата, които обикновено са с малки дупки и са за по-тънък ластик. Приятно творене и до скоро!